Ян специален поздрав да ви представя наказателя на всички видеооператори. Студио Лета! Това е супер професионал си, ако... Здравейте на всички приятели, роднини и мили съседи! Аз, Жема и моя съпруг Гено имаме честта и удоволствието да ви поканим да отпразнуваме заедно сватбения ден на нашите прекрасни деца Даниел и Даниела. Тържеството ни ще се състои на 25 януари 2025 година в град Испания. Ресторант Айело де Малферит. Заповядайте от 17 часа. Ще ни кумуват Асия и Демо. За вашето добро настроение ще се погрижат оркестър Армани. Вашите красиви моменти ще запечата наказателят на всички видеооператори Студио Лента. Благодарим ви, заповядайте, очакваме ви! Опъната до палка, я въртиш, яката.